Здравейте хора и добре дошли в новия ми влог. Днес е събота и започвам този влог. Времето е супер дъждовно. Отивам на фризьор. Просто нямам търпение, косата ми, вижте, пократителна. Забравих се ключа за колата. Връщам се. Няма да съм аз, ако не тръгна и не се върна поне 5 пъти до вкъщи. Между другото, вчера си правих от маската на Youngest, тази черната Black Mamba, мисля, че беше. И вижте ми лицето колко е глоуи самата кожа. Много ми харесва. Между другото. Но пак беше някаква страшна борба, докато я сложа тази маска. Просто не знам дали аз не схващам техниката на слагане или просто е супер трудно. Но и предния път, когато слагах маска на Youngest, беше някакъв ад. Тя пада, аз я втигам. Ужас. Но пък има доста добро действие. Така че ми харесва. Сега, както ви казах, отиваме на фризьор, защото косата ми, вижте, тези краища просто, погледнете. Не знам какво се случва с тях, обаче са толкова сухи, че просто е нещо ужасно. Мисля, аз споменах в едно видео, но вече твърдо съм решила, че слагаме край на това русо. Ще го махаме. Обаче все още не съм сигурна как. Дали да го изчакам да израсне. Обаче това ще се случи, не знам след колко време, погледнете. Или да почна да бъдисвам една идея по-тъмно и така, докато стигнем до моя си цвят, който е ето този. И между другото хич не е лош, вижте. Той на светлината става по-светъл. Даже много фризьорки са ми казвали, че съм естествена блондинка. Много тъмно, такова пепелно русо, че е косата ми, не е кестенява. И да, даже лято става още по-светло и мисля, че ще ми ходи повече. Нещо не се харесвам вече с това русо, пък и косата ми, както виждате, изглежда пократително. Наскоро я боядисах пак и да, това е резултат от боядисването. Толкова е твърда, че направо като е пипна лошо ми става. Също като започва да се реше, падат толкова много коса, защото се заплитат краищата и просто косата се къса. Да, не се боядисвайте, просто не се боядисвайте. Сега тръгвам вече, защото да не закъснея, както принцип обичам да правя. И ще се видим после. Казах ли, че днес е събота? Да, днес е събота. Това ще е нещо като седмичен влог. Тази седмица съм на маникюр, ще взема смени на маникюр и така, не знам какво друго ще правим. Все ще дойде нещо интересно. Пратки няма да отваряме, може би, в този влог. Това ще е едно от първите влогчета, които няма пратки. Но просто съм си поръчвала нищо. Освен една пратка от Trendyol. Обаче за нея ще правя отделно видео, защото са доста неща и направо да, ще бъде в отделно видео. Сега вече стига съм приказвала. Тръгвам. Ами хора, готова съм с фризьора. Вижте просто каква е разлика. Това чувство след фризьор да си прокараш пръстите през косата е просто уникално. И да, много ми харесва как се получи. Ние не сме правили кой знае какво, само подстрижка, обаче вижте колко ми живна косата. В момента супер много ми пада и жената ми сложи ампула против косопад и също, понеже съм редовна клиентка, ми направи безплатна терапия, така че много силно препоръчвам този салон, ако сте от Троян или тук някъде наблизо. Просто жената е много миличка и работи много добре. Аз идвам при нея вече от година и нещо, горе-долу. И да, ходя само тук при нея. Сега, готови сме с фризьора. Това беше главната задача за днес. Аз се включих по обяд, да, не ви казах, но се включих по обяд, чак стартирах този влог. Станах супер рано, към 8 часа, направих закуска и общото от тогава до
1 часа съм снимала клипчета, понеже трябваше да работя извънредно в магазина всеки ден, по цял ден. И просто нямах време, ми се бяха насъбрали супер много неща за снимане. И ме чакат, пишат ми. Да, беше малко лудница, затова днес реших да си отделя тази сутрин, да свърша цялата тази работа. И затова станах и по-раничко. Като цяло още имам малко за довършване, обаче сега като се пребера ще го донаправя. Ще пусна един лайв в TikTok, в профила на Brands Collective. Ще гледам вече поне 2-3 пъти в седмица да пускам лайвчета. Така че долу ще оставя линкче, ако искате, последвайте профила, да си говорим там на живо. И да, там показвам на живо като цяло артикулите, понеже сега в сайта може би не всеки има доверие, като е нов сайт, нали, не говорят хората за него. И да, малко по-трудно се печели доверието с всички тези реплики, които се продават на пазара. Така че на лайфа може да видите всичко от до, как изглежда на живо. И да, сега ще отида до тези лампи. Защо светнаха? Така, сега ще отида до Пепко, за да си докупя коледна украса. Чакай, че ми свети тук малко гадно. Понеже не ми достигнаха там едни перли, които бях взела в миналото видео, трябва да купя още 2. И трябва да купя един гирланд бял, отдолу да си увия, да не се вижда тази стойка. И ще видим, може още нещо да си харесам. После ще ви покажа какво съм взела. И да, това е за днешния ден. Вечер ще ходим на вечеря с ни приятели. И да, много се радвам, че най-после дойдох на фризьор. Нямах време, хора, с тази работа нямах никакво време и много исках да дойда, защото буквално е така, не може да си прокарам пръстите през косата. А сега, вижте колко е уникална. Не сме я скъсили много, даже почти не сме я скъсявали, само връхчетата. Но да, много си харесвам свъжената прическа. Тя виждате и доста сега по-жива изглежда, отколкото преди да дойда. Така че да, много съм щастлива. Вече от Bad Hair Day сме на Good Hair Day. И тръгвам. Така. Ами хората, сега бях в магазините, не съм ви снимала, защото мислех, че ще бъда набързо. Обаче обиколих Pepco Kick Movie отново. Като не можа да се намеря гирланд. Не знам вече. Видите, кой слага гирланди по елхата, обаче не ги ли продават, не ги ли произвеждат. Така, нямаше гирланди. От тези перли, които взех, големите, които аз използвам за гирланд, също нямаше, бяха свършили. И сега имам само една, която стига до няма и половината. Обаче пък си купих още някои украшения за елхата, много сладки. В Пепко имаше едни нови, които са такива като коктейлчета. Много яки неща си взех от Пепко, сега ще ви покажа като се прибера. И да, тук се прибирам вече 4 часа, аз трябва да пускам лайв. И после се оправям за вечеря. Просто, да, стискате ми палци. Намираме се отново в едно от любимите ми места за снимане. Тук мога да си говоря цял ден. И сега ще ви покажа какво купих от Пепко и има няколко неща от Кик и Муви. Така, първото нещо, най-голямата ми находка. Не знаете колко време се търся такова нещо. Чакайте да видите какво става. Така, това е тази сушилка за съдове. Като имам също и тук такова за прибори. Бях казала в един влог, че си купих, даже ви бях показала, една от Тему, която хора беше за близо 40-50 лева. С едно каналче ето тук, което от легенчето събира водата и то отива в мивката. Си казах, това е гениално. Да, обаче мивката ми има е такова ръбче и тази технология не работи. Това си взех нова сушилка, която тук пише, че е 15 лева. Тя беше последна бройка, няма никакви етикети, нищо. И мъчно на касата, като ми я сканира, излезе 7 лева. 7 лева за тази огромна сушилка. Просто, да, страшен късмет извадих. Сега от Кик имаме
Ето този комплект от 4 елхички. Колко са сладки. Може би ще ги сложа на камината, не съм решила още. Така, взех си ето тези маркери, които са сребърен и златен. След малко ще видите защо. Взех си комплект лепило. Пак сега ще видите защо. И ето тези много сладки стикерчета, които са еднорогчета. Има много яки. Има кексчета, сърчица. И всички тези неща ги взех за ето този скрап бук албум, който... Чакайте да го махна това. Мисля да си извадя снимки и ще слагаме такива разни сладки стикерчета. Може би ще купя още от Shein. И си взех такива маркери, понеже вижте вътре страниците са черни. Аз искам да си пиша разни неща. Примерно под всяка снимка, откъде и така нататък. И с тези маркери мисля, че стане много готино. Като цяло доста дебел, вижте, има доста странички. И отстрани се връзва на панделка. Много сладко. Много готино. Аз много обичам да си вадя снимки, не да ги държа само в телефона. И вече преминахме към нещата от Пепко. Първото нещо, което съм взела, са ето този комплект от тези две четки за почистване, като мисля да ги използвам за почистване на фуги, понеже ще така са доста по-твърди. Мисля, че ще почистват фугите в банята перфектно. Предстои да пробвам, разбира се. Така, ето е бележката, чакайте да видим. Да, хора, това съм го взела, сушилката сме взела за 7,80. Просто без коментар. Така, взех за ухата да допълня ето такива малки златни топчици, които са лъскави, матови, има 3 модела, доколкото виждам. Вътре са 34 броя. Единственото, което ме дразни е, че трябва аз да си слагам обръзките, за които се закача на елхата. И тук са 34, представете си каква игра ще падне. Но няма нищо, все пак са 5 лева, без пари. Взех коледни салфетки, 20 броя, вижте колко са яки. Много ме кефят тези къщички. Бежеви с златно. Така, взех и ето тези много яки чаши. Чакайте тук да не падне нещо. Които са комплект 2 чаши по 540 мл. За само 6 лева. Вижте колко са яки. Мисля да си правя фрапенцето в тях. Много ми харесват. Много ми харесват. Но че в Пепко е станало по-ефтино толкова преди. Не знам ви какво ще кажете по въпроса, обаче на мен така ми се вижда. Взех ето тези две солници, които бяха 2,50. Аз съм за сол и пепер, обаче нямам за шарена сол. И нямаше по една, така че взех тези две, пък другата все ще намери някаква употреба. Сега, това е едно много сладко. Сладка декорация, вижте, ето така. И тук имаш типчица. И мисля да си извадя една снимка на мен и на приятеля ми, мама дето ми е много любима. Ще извадя нея и тук ще се щипна отгоре с тази щипчица и мисля, че ще е много сладко. Представихте ли си го? Така ще го сложа и него не знам все още, обаче беше 4 лева. И има както с панделка, така и тук са цветенци, обаче панделката ми хареса повече. Оп, чакайте, че ще пада. Сега взех и такива кърпички, улавящи цветовете. До сега не съм пробвала такова нещо, обаче една приятелка ми каза, че ги ползва и работят. Така че предстои да видим. И също за една моя приятелка, която вече има бебче и сега ще ходя на пита. Много й харесах ето това, което е такава бебешка дрънкулка, понеже тя всички неща, които си купува на бебенцето с меченца и в бежево и кафяво. И това просто смятах, че хем ще й се върже на нея с нещата, които вече се е накупила. Хем е супер сладко. Така. И сега, още едно такова домакинско нещо. Нямаме такава, как се наричаше това? Цетка? Май да. Не знам, аз се взех с идеята, когато трябва да се
пресява брашно, пудра захар, ето това да ползваме. Имаше и такава голяма, обаче тя беше и толкова голяма. Вижте тази колко е малка и другата беше и такава и просто реших, че няма смисъл от толкова голяма, затова си взех такава мъничка, хем ще е по-удобна. Така, и сега една запалка си взех от Кик. След такова по-издължено отпред, за да мога да си паля ароматните свещи. Защото когато паднат под половината, много трудно се палят с обикновена запалка. Всъщност можеш да купи един кибрид обаче, кой да се сечи. Сега това нещо го видях съвсем случайно в Пепко и не съм много сигурна какво е, който да съм честна. Обаче си мисля, че е нещо като, ароматизатори. Миришат много хубаво. Описани са като свеж памук. Аз направо го така скъсах в плика, че вижте, по средата си има такова да не изветряват, обаче ще трябва явно да ги използвам всичките. Ето тук е изобразено, може да сложите в колата, в дамската чанта, в шкафовете и тези топченца ароматизират. Много хубаво миришат. Аз направо сега ще ги наслагам тук из гардероба. Да, това го препоръчвам. Сега не знам колко добре ще ароматизира, предстои да видя, но като аромат много ми допада. Нямаше други разновидности, само един аромат беше. И сега за коледната елха взех още играчки, ето тези много сладки къщички. Вижте ги, аз предния път им хвърлих око, обаче се чудех, забравих да ги взема и сега, като ходих, си ги взех. И също, вижте колко яки. Тези ги нямаше предния път, като ходих. Топки под формата на коктейлчета. Много са яки. Въпреки че са цветни, пак мисля, че ще се вържат с моята украса. Тя е се в златно и в кафяво, така че тук ще вкараме малко цвят с тези. Чакайте да ги извадя, да ги видим. Те пише, че са стъклени. Къщичките също са стъклени, което е малко кофти, защото трябва да ги пазя все пак. Да ги чупя, даже може да си да пазят тази кутийка и да ги слагам вътре после, като дойде време да махаме елхата. И те са го хванали от всички възможни страни. Добре. И тези поне има добре са ги сложени. Вижте колко е сладко. Много е яко. Чакайте да видим как ще виси. Да, много е яко. Добре, тези топчети супер много ги кефят и наистина са стъклени. Малко пада брокат, но то от абсолютно всички коледни работи. Още не мога да изчистя къщата, разнесъл се навсякъде това брокат. И брокат, и сняг от елхата. Нещо страшно. Така, добре, ами това са всички неща, които съм купила. Сега ще наслагам тези топки. И то ще в този влог ще ви кажа дали вършат някаква работа, дали правят нещо. Защото мисля да бъде седмичен влог. Днес е събота, не знам до кой път казвам. Май ви казах вече, но да. В косата ми направо не мога да и се нагледам. Разбирате ли? Толкова е хубаво. Сега след фризьора. Много обичам да ходя на фризьор. Или да ходя поне веднъж в месеца, ако не го правите. Ако се постригвате веднъж в годината, не дейте. Трябва да се постригвате, ако не всеки месец, на 2 месеца веднъж. Така ще ви расте по-бързо косата. Не се залъгвайте, че като не я подстригвате, тя ще порасне, защото да, тя ще порасне, обаче ще стане една изгоряла и трябва да изрежете всичко, което е пораснало. Здравейте, днес е неделя. Включвам се чак в 5 часа. Общо днес направо съм излизала от къщата. Бях на лайв в TikTok час и половина. И сега погледнете какво става тук около мен. Снимам правя снимки за Instagram. Страницата на Brands Collective. Ето, сега ще покажа. Аз в влоговете май не съм ви показвала никакви продукти, така че сега ще обърна да ви покажа. Така, ето сега съм на ето този модел, който е от Карл Лагерфелд. Както виждате, си имат противопрахови турбички, сертификат от марката, ето, и всички нужни етикети. Стоките, които предлагаме са си...
репликите, че го заплетох. Са си оригинални, не предлагаме реплики. В момента имаме много готина коледна кампания в нашия Instagram профил. Ще оставя линкче долу. Всеки ден до Коледа имаме различни намаления. Имаме онлайн адвент календар. Много готина кампания. Много се постарах за нея, така че може да я погледнете. Иначе ето и тук други моделчета имаме. Juicy Couture, отново Карал. И тези чорапки на Тросарди са много яки. Пинко, Стив Мейдън. Имаме доста голямо разнообразие от марки, може да разгледате. А сега продължавам снимките, защото после ще готвим, ще вечеряме и ще гледаме някой филм. Общо ето днес нищо интересно. Здравейте хора! Не съм се включила последните дни, защото бях всеки ден на работа по цял ден, защото сега мама е малко зета, не може да ме сменя. Така че нямаше нищо интересно. Днес ходих на маникюр, но както казах, отново мама имаше ангажименти, затова бях оставила магазина и си направих едни напълно обикновени телесни ногти, но имат лек блясък сега за празниците, да съм така с празнични ногти. И допреди малко бях в TikTok на лайв, така че направо съм се уморила да говоря. 1 час лайв и просто съм като прибита, разбирате ли? Честно ви казвам, не съм мислила, че е толкова изморително. Затова сега ще се почина малко на диванчето, съм си полегнала и ще си пусна новия сериал, който почнах да гледам. Покрай мама се заребих по турските сериали. Не бях гледала от години, честно казано, но миналата година гледах Златно момче. Тази година всъщност гледах Златно момче. И просто, ако не сте гледали, мега як сериал, ако обичате такива драматични любовни истории, много ще ви хареса. И много ми хареса оттам актрисата, която Афра нещо си, Сейран от Златно момче. Затова потърсих други сериали с нея и сега намерих един госпожа Фазилет и нейните дъщери. И започнах да го гледам и тук вече са мега драми. Разбирате ли? Просто тук в един епизод има поне по 10 драми, така че много интересно. Много интересно. Така, ако обичате такива скандалджийски истории, този сериал ще ви хареса. Гледам го в PlayTube. Качеството е малко лошо, но пък е на български, така че супер. Сега пускам си сериалчета, после ще се оправим, защото ще ходим с приятеля ми на вечеря. Покани ме на среща. Така че да, пускам си го и ще ходя да се оправям. Така че най-вероятно сигурно ще го слушам само, но да. Здравейте хора, днес е неделя. Бях решила, че ще спя до по-късно, обаче се събудих в 7:20. Сама не можах да спя пак и си казах, добре, явно това ще е за днес. Но пък свърших супер много неща. Пуснала съм една пералня, след малко ще ходя да простирам. Тук ще си пих кафенцето. И тук сега ще ви покажа, спасява едно цвете. Погледнете го, то милото е тръгнало да завяхва. Тук отстрани са му изсъхнали няколко листенца. И съм го оставила тук на слънце малко да му изсъхне пръста. Защото аз си го взех съвсем случайно от Lidl, изобщо даже знаех какво е. И го снимах на чата и той ми каза, нали, какво е това цвете. И ми каза, че трябва да се полива веднъж на 2-3 седмици. Аз го поливах, може би 2-3 пъти в седмицата, нещо такова. Направо като бях взела една много готина кашпа във формата на глава. И направо като извадих саксийката, това вътре беше пълно с вода. Аз съм го направо отдавила. И да, сега трябва да го изсуша или да го пресъдя. Не знам как се присажда. Затова го суша тук на слънце и се надявам да го спасим. Вече уморих едни розички, които бяха много сладки. За жалост не можах да ги спася, но дано това го спасим. Просто, не знам, някой трябва да ми забрани да си купувам цветя. Защото повече от 1 месец не изкарват. Само тези двете, не знам как, но оцеляха вече 3-ти месец. Това е много красиво, поне на мен много ми харесва и се води, че е дървото на парите. Привлича пари в дома. В същото време мисля, че е много яко. Вижте му стъблото отдолу, как е така оплетено. И така изглежда самото цветенце. Тук не обръщате внимание, че малко са
обяхнали някои листа, те така си обяхват и падат, обаче пък да продължава да живее някакси в моя дом. И ето това също е от оцеляващите. Нищо, че ето тук имаше листа на това стъбълце. Те почнаха да падат. От време на време изсъхват и падат, обаче пък вижте, че нови се появяват, така че и това може би ще го задържим така повечко време. Иначе ето тук стои онова, което спасяваме в момента на терасата. Стискайте палци да оцелее, защото вижте каква яка кашпа съм му купила просто. И сега, ако умре, трябва да се търся пак такова същото ново, защото много ми харесва как стои в нея. Така, и сега, както ви казах, след малко параната трябва да е готова, ще простирам, ще се оправям и ще ходя на кафе с една приятелка, с която сме се виждали от супер много време и да, нямам търпение. Преди да тръгна, понеже закъснявах, но това е финалната визия за днес. Тук малко косата ми, виждате как стои кадрова, не сме направо много добре, обаче няма значение. Тениската мега сладка. Като цяло днеска много си харесвах аутфита, тук ще ви оставя снимки, защото вече се съблякох. И да, като цяло мисля това да бъде за днешния седмичен влог. Надявам се да ви бил интересен, ако е така, може да се абонирате за канала за още такива влогчета, може да ставите един лайк на това видео, може да оставите хайп и ще се видим другата неделя. Вече съм много сериозна, забелязвате ли, че всяка неделя има ново видео. Да, ще се видим другата неделя, както казах.